Моето съкровище е тук, но може би и ти да си падаш, защото може би да имаш твоят начин. Каква идея е това? Твоето съкровище е тук, но може би и аз да си ползвам нещо, в който нямам моят начин. Не мечтите ми, казва тя. Моята любима професия в мечтите ми най-накрая света, но аз тебе чакам, че не можеш да си сам. Но и аз съм с теб, твоята любима професия в мечтите ти най-накрая света. Но ти мене чакаш, че не може да съм сам, но и ти си смех. Може би и ти да си страдаш, защото може би да имаш твоят начин. Каква идея е това? Твоето щастие е тук, но може би и аз да си пробвам нещо, в който нямам моят начин. Не мечтите ми, казва тя. Моята любима професия в мечтите ми най-накрая в света, но аз тебе чакам, че не можеш да си сам. Но и аз съм с теб, твоята любима професия в мечтите ти най-накрая в света. Но ти мене чакаш, че не може да съм сам, но и ти си смех. В мечтите ми най-накрая в света, но аз тебе чакам, че не можеш да си сам. Но и аз съм с теб, твоята любима професия в мечтите ти най-накрая в света. Но ти мене чакаш, че